Дайте, почваме, продължаваме нататък. Имаме още съдържание, през което да минем. Сега, Илон Мъск. So, inflation is gonna happen no matter what. Инфлацията ще се случи без значение какво ние правим, без значение какво искаме, очакваме и така нататък. Инфлацията идва. If you increase the money supply, you get inflation. Right. Ако увеличи, със сигурност. Защото ако парите стоят на една и съща бройка, ограничено количество, и благодарение на технологична иновация произвеждаме повече с по-малко, цените падат. Обаче, ако увеличаваме парите в циркулация, със сигурност ще струва повече пари за същите продукти. Със сигурност. So, there's not some magical cure for getting rid of inflation. Няма никакво магическо лекарство, което да накара е така да спре инфлация. Except to increase the productivity, the output of goods and services. So, what is... И вика, единственото нещо, което може да направим, за да намалим инфлацията, да спрем инфлацията, е да увеличим продуктивността. Нали? С други думи, защо днеска 20 гигабайта дейта струва 30 лея, а не 3000 лея, както едно време? Защото чисто и просто успяхме да увеличим продуктивността, успяхме да измислим нови машини, по-добри технологии, с които да може да повече данни да прехвърляме по-лесно. It's basically numbers in a database that sum up to something, cover some total. Then you've got the output of goods and services of the economy. And the so if you say like what is money? You've got these sort of it's basically numbers in a database that sum up to something, cover some total. Then you've got the output of goods and services of the economy. Ви какво са парите? Парите реално са една база данни, в която имаш тук 300 лева, 200 лева, 5 хиляди, 6 хиляди, 10 милиона, 3 милиона, не знам с какво, и всички заедно събрани са всичките пари. От другата страна имаш аутпута на икономиката. Колко телефони днес се произвеждат, колко таксиметри шофьори са готови да вземат пътуването, колко самолети има, които да летят точка А до точка Б, колко ресторанти има, които да са готови да те обслужат, да ти направят храна. And the... As long as the ratio of money to ratio of goods and services stays if that stays constant, you have no inflation. Ако съотношението между производството и количеството пари стои константа, съотношението, нямаш инфлация. Но когато увеличиш парите, а не увеличиш другото, имаш инфлация. Когато увеличиш продукцията, но не увеличиш парите, имаш дефлация. С по-малко пари купуваш повече. If you add money to the system faster than you increase goods and services, right. Then you have inflation. Ако добавиш пари към системата по-бързо, отколкото добавиш нови услуги и нови продукти, имаш инфлация. So all of these COVID sort of stimulus bills were not paid for. They just generated more currency, more money was created because the Съответно, вика, по време на COVID, нали, щатите раздаха по 1200, по 2000, по 3000 долара на хората. И вика, тия пари, за тях нямаше реална економика, реални услуги, реални продукти, които да създават, които да създадат този баланс между нови пари и нови услуги. Нямаше го. Почисто и просто създавахме нови нулички, цифрички в банките. Federal government the checks never the checks always pass you know unless you hit a debt limit which there's probably going to be some debt limit crisis later this year but provided you haven't hit the debt limit the federal government unlike state governments or city governments or individuals can simply issue more money and that's what they did I mean as old saying goes that there's no free lunch Естествено той вика въпросът е това че Съединените американски щати буквално просто може да създава пари от нищото и вика както има един лав няма безплатен обяд. If you could just issue massive amounts of money without negative consequences, why don't we... Ако можеш просто да създаваш нови пари, без да има никакви негативни странични ефекти от това, just take that to the limit, make everyone a trillionaire. Защо не напечатаме много пари и не дадем на всеки един и той да стане трилионер? Всеки един всички сме богати. Защото не може. Печатането на нови пари не прави никой богат. Напротив, кара хората да обедняват. They tried that in Venezuela. How'd that work out? Вика, ето, те го направиха в Венецуела. Как се получиха нещата в венецуелците? Там валутите са в милиарди. Даш банкнота 5 милиарда венецуелски боливара или какви бяха там валутите. Well, they had to eat zoo animals. Right, it's not good, you know. There's no free lunch. There's not some ability to issue money and not have inflation. Вика, няма как да печаташ пари и да нямаш инфлация.